И здравейте и добре дошли в това ново видео на Roblox. В момента, както виждате, ще играем Kaiju Universe и едно от най-важните неща е да ви кажа, че в момента апдейта все още важи и също едно от супер важните неща, които мога лично аз да кажа, е, че можете да си вземете както зомби, така клерик и вулдон, който е до мен. Цялото това нещо можете да го видите, когато си го вземете, нали. Тадап, нека започваме. Тадап, ще правим в момента, ще се бием също хора. И да, малко проблеми. Ало, тук ли си? Алло. Направи ли го наврън при това да дойде да му прибие? Да бе, аз съм го направил, проблема е, че видях, че по тебе ги. Обаче... Хванах ли са в кадър? Хвана се, как се биеш да е? Ама това е някой като на лице си. Внимавай! Заради Monster Zero за тебе е ли? Не, заради това от тебе. Къде има Monster Zero, аз не виждам. Провери в думът ни, ще го видиш. Аха, видяхме по-скоро лазера. Това много те намразим, знаеш. Спокойно, направих си го на зомби. Айде и другия си го направя, да ви е честит. Двоен живот. Знаеш как, колко много ще искат да ме бият мене. Аз какво да кажа? Ела бе, бейби. Това ли почна, бе? Бих ти казал да се махнеш. Ти казал, че ме прибият твоите домашни любимци. What the fuck? Ама, след това как ме става така? Аз мислих, че това нали ще гърми. Аз мислех, че то ще гърми, бе. Се разбра когато гърми, когато не. Таплия! Рог! Папу! Аз и ти ще го тормоза просто с двойката. Аз умирам. Този са. Хванах си го. Хвана ли? Хванах си. Ама и ме хвана. Сега ще му се случи какво обещавам. Не, ти няма да се измъкнеш. Та смисъл... Сега ли трябва да почне? Както казахме в началото, можете тия трите неща да се вземат, така че да. Monster Zero. Бих искал да се шамаля с него, ама... Той ще ме омаризи. Да. Та добре, отиваме към... Токио. Ти може да го биеш, не забравяй, че имаш твоите летящи очи до тебе винаги. Ако може да бъдат бързо. Защото направих най-голямата грешка в живота. Знаеш, че шоуто не е много бързо, нали? Пък тя мога собствено да я вдигам спи. Аз съм в къщичка. Той падна вътре. Той да не почна си хилва случайно. Готов да стреляш? Ами аз вече го застрелях веднъж. Колко ти трябва до лазер? Огин! Не, това ще бъде проблем. Ези се. Този го искам за домашния любимец. Този е лесна жертва. Той време се потава бие по тебе, бе, брат. Брат, ти май не може да завиеш като мен. Не. Не си мисли, че касенето ще те спаси. Ще я яхна и ще те прибия направо. Отивам бия един шамар, един шут. Изпак го и шути. Можеш ли да стрелнеш? Мога. Стрелвай. Той е бавничък. Стой. Бавничък. Давай, ти си. Капи. Още. Не мога да се кача догоре.
Yes! Схванах си! Употови! О, не. Това ще боли. Малко е бързичък, нали? Биши се през стената. Знам те, че можеш. Вече има да гличвам през стената ли, бе? Може! Беги! Убих го! Единият проблемен. Останах на 119 кръв. Мен никой не ме вижда. Ще спрактувам от отгоре. Но съм на малко кръв течи. Умра. Порта! О, не. Направихме на зомби! Нужен. Лека нож. Брато, това стреля с краката си е луд. Ще видиш таки бой, това стреляше с крака. Тази Ева, брато, почва сериозно, че не може да помират. Брате мой, позоря, СНГ ще го унищожа. Абе, тая Ева, дали ще успее да избере този пъдъл? Дади слег дискор. И тази Ева, видя ли колко кръв има? О. Аз Добре, харесвам този кур. Аз съм го заобикали от друга страна. Не бе, добре ще мина оттук. Мен веднага ме разбираш кой съм, нали? Не, може и ти не си мечта. При теб ли? Да. Убиваш ли го? Стрелям го с аркетик, защото се бие с едно ръпало. Идва от към твоята страна. Давай ръпало. Бяга. Няма избяга от това. Имаш лазер? Беги. Давай. Беги. Беги, бе. Беги, бе. Що не бегаш, бе? Не. Ръпалото е добротико. Не го бий. Няма такива, биеш по всичко. Биеш по всичко. Без по мен. Ти викаш бий по всичко. Защо трябваше да го пиеш, бе? Тогава шапка, ако влезеш, ще не го биеш. Момент. Фут. Не успях да го ударя хората. Аз ще успея. Сви са. Не. Крак. Какъв крак, брат? Пиперутка. Ама това е някаква откачена първо. Нямам лазер. Не знам как се зарежда. Можеш ли да го удариш? Не. С каквото и да било. Не. Молята. Ще умра? Вече да. Почна да бега. Той умра. Той ще убим ли? Като го гледам... Не е много. Он е там. Я ще поема на Флорида. Поема на Флорида. Виж отгоре. Не знаеш на къде отиваме сега. Можеш това да се влезеш, да? Аз май мога съм, брат, там. Я се нава. Създаш атаката май. Как? Моето приятелче. Знаеш как те следим по пътя, нали? Я си този шут и чао. Спой. Това ще мине малко време, чакай. Тръгваме. Майку. Кой е това ръпало, бе, брат? Кайчо, ръпал. Ръпалото ми прави атака. Това беше комбо-ломбо.
Чайни спагети. Кайчо! Спагети ма бият, брат! Бате, ама този меч много се е разиграл човек, нормално си. Биче излезе от самурай, чакай, разбираш ли? О, не! Някакъв дестроя се... ме е намразил. Самурай Твикли, бат. Помощ! Ако му оцелиш, ще убия. Браво! Някакво ръпо, брат. Браво и на теб. Няма защо. Аз ти помагам, не ще му убивай, ба. Брата, ти нормално си тук върху мене, аз играя на Ао и Лоб. Помагам с спагети, помагам ти за строя. Ето, тук ма пие помощ! Брат, това дестройер му свалих целия хил. Ей, стига. Баш целия хъп не си. Добре, имам въпрос, защо всичко ми е по мене? О, това го виждам, как ти ден са. Как ли ден се да, то всичко беше по мене, Брат, нормално си. аз да снимам да се виждат и мои кадри и твои. Да, ти нормално си. Не, този дестор се върша по Зарун 2. Можеш да дойдеш към мене. Не, къде е? Флорида. Аз по Флорида такова бърда. Трудно. Добре, идвам колкото се мога по-бързо. Идвам колкото се мога по-бързо. Идвам по-бързо към Флорида. Към Флорида идвам. Там съм. Здрасти. Ето го. Ей. Онзи, ей, там ли? Ей. Там. Не, просто пак го отсем. Ако лазерът ми скоро заради живот, ще е хубав. Той има голям страх от мен. Аз имам страх от него. Газъм. Сега разбрах какъв е тепил и твоя бугъл. Моето момче. Видим сега кой е по-силен лазер, а? Бърче, колко е прост. Добре. Да, вече. Аре, даш! Папа! Да ни позволяваме да вземат яйцето. При теб има някаква птица ли, бе? Къде? Чупи! Ама той е щупено. Таки е. Щупено? Сега сега да съм го щупил. Не, дестройер се върша за 5 юрон. Пак ли е? Давай, не му мръзна то. И аз стрелям вече. Той е пуснал тиминг. Ти си. Аз се оправям с от страни. Аз съм много кръв заради цялото меле тук, което беше. Като те убия спокойно. Не убивам. Звънят ми по телефона. Да! Добре, не съм викам. Добре, сега. В момент само... Аз не ти викам нищо. Хайде. Намерих коя ми звънна по телефона. Бати, то сме ядоса. Сега идваме. 14 минутен клип, мисля, че е достатъчен, брат. Брат, ако ще сложиш повече породи,